Вие гледате По света и у нас с подкрепата на Взаимо застрахователно дружество БГ План. Дами и господа, добър вечер. В първия петък на годината вие сте с новините По света и у нас. В цялата страна вали силен сняг. За обстановката през днешния ден ще стане дума по-нататък. Сега по-важните новини от деня с едно изречение. 147 години от рождението на Христо Ботев се навършват днес. В страната се проведоха тържества по случай Богоявление. Снегът продължава да създава проблеми в някои райони на страната. Президентът Елцин обяви, че настъплението на руските войски в Чечня ще спре без да определя кога и уволни директора на втори канал на общоруската телевизия заради неадекватно отразяване на събитията. Това е Божият син, обяви преди хиляди години предтечата Йоан, кръщавайки Исус. По време на обряда, извършен в река Йордан, светът познал тайната на Божествената Тройца. Бог се явил в своето триединство. Така денят бил наречен Богоявление. Празникът е свързан с велико водоосвещение, което обновява за нов живот. Деня на Христовото кръщение в катедралния храм Светоуспение Богородично във Варна, негово високо преосвещенство варненският и преславски митрополит Кирил отслужи света литургия и велик богоявленски водосвет. За трета поредна година на площад Свети Свети Кирил и Методий във Варна беше изпълнен ритуал по освещаване и благославяне на военни части и техните знамена. Областният управител Кирил Йорданов прие парада и поздрави войните с пожелание за достойна служба в българската армия. След военния ритуал към морската градина тръгна литийно шествие, където пред паметника на Христо Ботев бяха положени венци и цветя по случай 147-та годишнина от рождението на революционера. Тази година в богослужението се използва нов дървен кръст и след хвърлянето му във водите на Черно море от митрополита, четирима смелчаци скочиха да го изварят. Най-бърз се оказа 23-годишният Георги Тодоров от Варна, който беше поръсен със светена вода, част от пречистването и надеждата за здраве и успех. Можеше да се види колко са вярващите християни в Русе. В катедралния храм Света Тройца не можаха да влязат стотиците желаещи да присъстват на тържествената литургия, но на брега на Дунава дойдоха хиляди, за да бъдат на големия богоявленски водосвет. Митрополит Неофит извърши водоосвещението, благослови воинството, представено от части на русенския гарнизон, и всички, на които този празник напомня, че край бреговете на Йордан Бог е обновил чрез вяра и дух увехтялата ни от греха природа. И този път се намери кой да извади от ръката кръста, символа на Светата Троица. Отецът Светлина, Духът Сила и Синът Саможертва е същната цялост и, за жалост, недостижимо съвършенство. Тържествена церемония по повод Великия Богоявленски водосвет се проведе в София. Присъстваха президентът Желю Желев, министър-председателят госпожа Ренета Инджова, главният прокурор Иван Татарчев, представители на Генералния щаб на Българската армия, военният аташета, акредитирани у нас, и представители на обществено-политически организации и съюзи. Негово Светейшество българският патриарх Максим отслужи Велик Богоявленски водосвет. В празничния за българската армия ден президентът Желю Желев поздрави представителните роти на Софийския гарнизон. Патриарх Максим отправи специална молитва за армията. След това Негово Светейшество благослови ротите и техните бойни знамена. Богоявление е вторият голям празник на българската армия след Гергьов ден, възстановен преди 3 години като ритуал. Военният ритуал на Богоявление, пренесен от Русия, е въведен от генерал Паренсов. За последен път армията е празнувала този ден през 1946 година. 147 години изминаха от рождението на Христо Ботев. В Калофер, Ботевград, Враца и София, както и на други места, се проведоха национални тържества. На един такъв ден като този свето богоявление, на един такъв връх като този, където е бил и Калифер войвода, се е родил бележит българин Христо Ботев, и никой не е знаел силата му в уния времена и никой не е очаквал славата му да се прехвърли в новото време, защото то иска силни духовни чеда за майка България, които така да стъпват, че нозете им да разтърсват и събудят земята, нашата земя, която сега гине за чужда слава, а гирляндът на славата си беше на Ботев и бе поднесен пред неговия паметник по повод 147-та годишнина от рождението му. Шепа софиянци дойдоха днес пред паметника на Христо Ботев. Останалите може би само са си спомнили за него и мислено са го почели. Защото почита към хора като Ботев не може да бъде затваряна в рамки. А той, Ботев, е най-яркото доказателство за необходимостта от раждането на титани.
Борбата за него е естествена форма на съществуване, а свободата мотивира целия живот и смъртта му. Изисква го времето, бурно и разделно. По нрави различно, но по динамика доста близко до нашето. Вечен, необозрим и съвременен, така Гео Милев нарича Ботев. Но в световното културно пространство той ще остане геният на една епоха. Цветя от името на Висшия съвет на Българската социалистическа партия поднесоха пред паметника на Христо Ботев заместник-председателят на партията Янаки Стоилов и членът на изпълнителното бюро на Висшия съвет Юрий Борисов. Да почитат паметта на поета-революционер в деня на неговото рождение, пред паметника на едноименния столичен булевард дойдоха и много граждани. Както вече съобщих, в цялата страна вали силен сняг. С изключение на Черноморието, температурите навсякъде са под нулата, между минус 1 и минус 5 градуса. Вятърът все още е слаб, със скорост 2 до 7 метра в секунда. Снежната покривка към 14 часа е била между 7 и 15 сантиметра, а в Северна България между 15 и 30 сантиметра. Снежната буря и напрегнатите нощи, обстановката в Русе и района се нормализира. Забраната за движение в участъка Русе-Бяла бе вдигната късно с нощи и по неофициални данни от КАТ до тази сутрин са преминали близо 2000 товарни леки автомобили. Пътно управление и полицията са оказали помощ на всички закъсали моторни превозни средства и на пътуващите в тях. Нещастни случаи няма. Продължава разчистването на второстепените пътища, но въпреки това до по-отдалечените села автобуси все още не пътуват. Групи на електроснабдяване работят по възстановяването на излезлите от строя далекопроводи. Само 10 села все още са без електроенергия, 5 без вода и 5 без телефони. Поради тежката зимна обстановка, Русе втори ден е без централни ежедневници. Усети се и масова психоза сред жителите на града. Пример за това ни дадоха и от фурните и магазините за хляб. Хората купували по 10-15 хляба наведнъж, за да се запасяват. И в късните следобедни часове рафтовете в магазинната мрежа се изпразваха. Снежната буря създаде и други проблеми, ето един от тях. Ми заради лошото време, големите неприятности и преспи, не мога да си стигна до Свищов, където имам защита на дипломната работа. И днес продължи обилният снеговалеж в Кърджалийския район. Съществува заплаха в Крумовградска, Ардинска и Ивайловградска общини да бъде обявено бедствено положение, ако метеорологичните условия не се променят, съобщиха от кметствата там. Над 10 села са без електричество. По отстраняване на повредите работят 15 аварийни екипа. Нарушени са някои от телефонните връзки. Всички основни пътища са проходими, но е въведено задължително пътуване с вериги. Затруднено е снабдяването с продукти по селата, като някои махали по граничните райони са откъснати от света. Поради силен вятър със скорост 80 км в час на пристанище Гюргево е потънал румънски кораб с 900 тона калиев хлорид, съобщи агенция Танюк. Дежурният в Държавна инспекция по корабоплаването в Русе Пламен Иванов заяви, че дълбочината, на която се намира шлепът, е 7 метра и половина и това не е опасно за преминаващите кораби. Предне на политическите новини, лидерът на Съюза на демократичните сили Иван Костов се срещна с Александър Йорданов и с други членове на ръководството на Радикал-демократическата партия. Целта беше да се изяснят позициите преди насроченото за неделя заседание на Националния партиен съвет на Радикал-демократите. Въпросът за излизането на Радикал-демократическата партия от СДС и нейното присъединяване към Народния съюз не е поставен, заяви днес на брифинг председателят и Александър Йорданов след срещата си с сините лидери. Този въпрос не стои и пред Националния партиен съвет, който ще заседава в неделя, уточни той. Такова решение може да бъде взето само на Национален конгрес. Опасенията идват единствено от планираните промени, каза господин Йорданов, които могат да доведат до създаването на партийно подобни структури. Съюзът на демократичните сили не може да се превърне в партия, заяви господин Костов, защото по силата на регистрацията си той е коалиция. Общо бе мнението, че СДС трябва да бъде укрепван на коалиционния принцип. Нова социал-демократическа партия смята, че противоречията в БСП ще причинят нейното разпадане. Според председателя Васил Михайлов, хубавото е, че на 18 декември социалистите са поели цялата отговорност за управлението на страната. Ще бъдем в групата на СДС естествено, няма да я напускаме и ще приканим и нашите колеги да бъдем единни, защото тези 69 човека могат да направят много като опозиция в българския парламент. Убеден съм, дълбоко вярвам, че това ще бъде началото на края на управлението на БСП. До края на януари трябва да бъдат избрани новите съдебни заседатели в цялата страна, разпореди Министерство на правосъдието, тъй като мандатът им отдавна е изтекал.
145 нови съдебни заседатели ще трябва да бъдат избрани в Кърджалийски регион. За да не бъде провокирано етническо напрежение в Кърджали, днес членове на Комисията по законност при общината и представители на четирите основни политически сили в Общинския съвет уточниха критериите и принципите при издигането на кандидатите. Желанието е да бъде избегнато влиянието на политически или етнически фактори в правораздавателните органи. За това беше отхвърлена идеята всяка политическа сила да има своя квота от заседатели. Президентът Желев отправи традиционното си поздравление към дипломатическия корпус за нова година. България е причислена към свободните страни в света според оценка на правозащитна организация Freedom House. Това даде повод на господин Желев да заяви пред дипломатите, че ги поздравява от името на свободен народ. С констатацията, че през изминалата тежка за България година външната и политика е била, все пак цитирам, светъл лъч, започна приветствието на президента Желев към посланниците и дипломатическите представители. Основно измерение в нея според президента остава ориентацията към пълноправно членство в европейските и евроатлантически организации. Въпреки предизвикателствата на инфокризата, Република България успя да запази координатите на своята европейски по дух и съвържение балканска политика, да потвърди своята добронамереност и готовност за добросъседски отношения, както и категоричната си подкрепа за възстановяването на мира и укрепването на стабилността на Балканския полуостров. В отговор доенът на дипломатическия корпус господин Йълчен Урал, посланник на Турция, изрази надежда, че трудностите в Балканския регион ще бъдат преодоляни и припомни с признателност конструктивния подход и искрените усилия на България, насочени към възстановяване на мира и стабилността в тази част на света. И далеч за новините от света. 100 милиарда рубли струва на Русия всеки един ден война в Чечня. Информациите от Грозни съобщават за засилване на руски артилерийски минометен обстрел. Според агенциите обаче бунтовниците продължават да контролират центъра на града, където много сгради горят или са разрушени. Обикалящите там танкове били с чеченски знамена. На днешното заседание в Кремъл на Съвета за сигурност през 5 минути отделени за журналистическо присъствие. Елци разпореди постепенно, срокът не се уточнява, спиране на действията на армията в Чеченската република, а възстановяването на конституционния ред там да се поемала изцяло от спецчасти на вътрешните войски. Освен това президента строго поиска доклад от генерал Грачов, изпълнява ли се заповедта за спиране на въздушните бомбардировки. По-късно Елцин прие Сергей Ковалев, който след срещата заяви пред репортери, че тя приличала повече на дълъг монолог, рядко прекъсван от президента. Особен скептицизъм у Ковалев предизвикал отказа на молбата му да бъде прекратен огъня поне по време на предстоящото по руския православен календар Рождество. Правителствената пресслужба съобщи, че федералните части превзели в Грозни сградата на Института по нефтохимия, близо до президентския дворец, а неговите горни етажи били в пламъци от възобновения масиран артилерийски огън. Командващият въздушно-десантните войски генерал Подколзин заяви, че до сега били убити 100 и ранени 200 десантници. Според Министерството на вътрешните работи в неговите части загиналите са 40, ранените 95. Разкрита и първият виновник за авантюрата. С президентски указ уволнен за изкривяване на информацията шефа на общоруската телерадиокомпания, втори канал Олег Пъцов. Съединените щати са все по-загрижени от тактиката, прилагана от Русия в Чечня, и подкрепят усилията на Европейския съюз за постигане на мирно решение на кризата, каза министърът на отбраната Уилям Пери. Той напомни, че за Съединените щати Чеченската република, която се бори за своята независимост, е част от Руската федерация, но подчерта становището на своето правителство, че конфликтът трябва да бъде решен по начин, съобразен с международните норми. Пери изтъкна безпокойството си от големия брой жертви сред цивилното население. Коментирайки военната обстановка в Чечня, той каза, че руската армия се е впуснала в много трудна работа. Бойни действия в градски условия срещу противник, който очевидно е добре въоръжен и силно мотивиран. Стратегия за напредък в мирния процес са одобрили членовете на Международната контактна група за Босна и Херцеговина. Те ще я предоставят на своите правителства за одобрение. Източникът на информацията е анонимен. Той дал ясно да се разбере, че е положена основа, за да могат експертите при следващото събиране в Париж на 10 януари да ускорят бленувания босненски мир. Лидерът на босненските сърби Радован Караджич нареди отутре да бъде вдигнато военното положение по фронта на Бихач, което обяви в края на октомври след офанзивата на правителствените мюсюлмански сили.
Босненските сръбски сили обаче трябва да поддържат най-висока степен на бойна готовност. В сила остава общата мобилизация, както и забраната да се напуска територията на така наречената Република Сръбска, без разрешение на нейното Министерство на отбраната. В същото време, Организацията на Обединените нации поиска да бъдат изпратени допълнително 6500 синикаски в Босния и Херцеговина, които да контролират сключеното на 31 декември примирие. Освен това, силите на ООН ще имат нужда допълнително от военни наблюдатели, цивилна полиция и екипи за насочване на въздушната подкрепа. Както съобщи агенция Франс Прес, преди 15 януари трябва да започне размяната на около 1500 пленници между Босненската мюсюлманска армия и въоръжените сили на сърбите в републиката. Акцията е подготвена от Международния комитет на Червения кръст, който разполага с списъци на 580 пленници мюсюлмани и 324 сърби в общо 51 военнопленнически лагери. Ние не сме врагове, заяви турския президент Сюлейман Демирал, обръщайки се към гърците. Опитайте се да ни се доверите, елате да станем приятели, казва Демирал в интервю за излизащо в Атина списание. Той приканил президента Караманлис и министър-председателя Папандреал да посетят Турция. Списанието коментира, че това била стъпка от турска страна за преразглеждане на отношенията между двете страни. Още новини от света. Генералният секретар на ООН Бутрос Гали заяви на пресконференция в Нью-Йорк, че международните санкции, които се налагат по определени политически съображения, противоречат на по-широките цели на световната организация, а именно да съдействат за икономическото развитие на държавите. Гали добави, че организацията дължи над 1 милиард долара на страните, предоставили войски и военно снаряжение за умиротворителните операции по света през изминалата година. Генералният секретар апелира към страните членки да изплатят вноските си в бюджета на Организацията на Обединените нации. За първи път след войната в Персийския залив във Франция пристигна високопоставен иракски ръководител, заместник министър-председателят Тарик Азиз. На разговорите с външния министър на Франция Ален Жупе беше повдигнат въпроса за съдбата на кувейтските военнопленници и безследно изчезналите. Междувременно Великобритания порица Франция за това, че е решила да поднови дипломатическите си връзки с Ирак и настоя натискът върху президента Садам Хюсейн да продължи. Неизвестни нападатели стреляха от засада срещу автомобил близо до еврейско селище на Западния бряг, при което убиха една пътничка, еврейска заселничка и раниха шофьора. Според източници от силите за сигурност, нападението е дело на палестински терористи. На специална церемония днес папа Йоан Павел II произведе 10 нови епископа на католическата църква. В речта си той поздрави източноправославните народи с Рождество Христово и изрази надеждата си за сближаване между двете християнски църкви. Сред новоназначените епископи е и никополския епископ Петко Христов. Десет процента са най-богатите българи в страната. През 93-та година те са станали още по-богати, докато същия процент от хора в България са обеднели още повече. Информацията е на Министерството на труда и социалните грижи, което отчете дейността си за 94-та година. Икономическата криза затруднява провеждането на социална политика, това е основната констатация в отчета на Министерството. Ако другаде е в сила принципът «здравият помага на болния, богатият на бедния», то конкретният пример от родната действителност го опроверга напълно. Фактите. Седмица преди Коледа завеждащия центъра по хемодиализа към ВМИ Пловдив се изправи пред камерата с отчаян апел. Ако до 10 дни не се намеря средства за закупуване на 4 нови апарата за хемодиализа, ние подписваме смъртни присъди на пациенти. Пари не се намериха. Нужни са около 2 милиона лева. Централното финансиране на клиниката я захранва с консумативи. Апаратурата остава за общината. Оттам затварят кръга на абсурдите. ВМИ не е на общинска издръжка, а на централно финансиране. Тези табла съдържат 94-те имена на всички, които се вместват в трисменния режим на животоподдържащата диализа. За да се залепи тук клище с ново име, трябва да изчезне някое предходно. Абсурден избор, който в известна степен ще бъде отдалечен, ако се намерят пари за 4 нови апарата, които да поемат нови пациенти. Свиването на инфлацията на половина е задължително условие за растежа на производството през новата година, твърдят икономистите. Първата седмица обаче показа точно обратната тенденция и то въпреки стабилния курс на лева спрямо долара. Репортаж на Марио Гаврилов. Дори някои от магазините за хранителни стоки сложиха вече етикети в долари. Цените на храните и битовите електроуреди продължават да растат въпреки стабилността на финансовите пазари.
Съпротивата на дребните търговци, които не се съгласиха с наложеното от правителството поскъпване на цигарите, показа отново, че пазарна икономика не може да се управлява с административни решения и постановления. Стоките продължават да минават през прекалено много ръце, преди да стигнат до магазина или сергията, и всеки търговец гледа максимално да удари бързата печалба. Продавачите все още не се ориентират да печелят от оборота, от ценови разлики, и за това са виновни не те, а икономическите условия. При ценообразуването цари абсолютен хаос и свободия, макар че по документи всеки търговец може да оправдае високите цени. Въпреки че очакванията за поскъпване на долар след нова година за сега не се оправдават, скорошно поевтиняване в магазините не би следвало да очакваме. Минута в цифри. В първите дни на новата година търсенето на валута надвишаваше предлагането. На междубанковия пазар доминираше Българска народна банка, която продаваше валута във вторник, сряда и четвъртък, за да предотврати рязко поскъпване на долара. Въпреки това, през първата седмица на януари левът се обезцени с около 70 стотинки по фиксинга на Централната банка. За понеделник Българска народна банка определя следните централни валутни курсове. Щатски долар 66,916. 43,166 за германска марка, швейцарски франк 51,395. До края на месеца дилърите очакват курса на долара да продължи да се покачва плавно и да премине психологическата бариера от 67 лева. Утре ще станат известни 15-те най-красиви българки, които ще работят в престижната Европейска агенция за манекени Метрополитен Париж. Вчера личният менеджер на Клаудия Шифър, Пиер Бушон, огледа и избра чаровни манекени от 20 столични модни агенции. Днес френският експерт беше в Пловдив, за да избере най-изящните между българките и красавиците от Южна България. След като стачка затворена в хотел Пловдив, а в хотел Санкт-Петербург бе подаден сигнал за бомба, Мусю Бушан от Париж огледа пловдивските хубавици в Тримонциум с 3 часа закъснение. 40 манекенки от две агенции Real Fashion и Elegance дефилираха пред човека, олицетворяващ света на голямата мода. И той избра няколко от тях за втория тур. Ревил в модна къща Женет в стария Пловдив. 4 звезди е видял в София Мусю Бушан. Кои са те, ще стане ясно на окончателния тур. Пловдивските те първа изгряват. 2 години се навършват от създаването на Радио Витоша. Както самите те се наричат, радиото на младите и образовани хора. Думата има Игор Марковски, за да отговори на въпроса какво е двойно или нищо в Радио Витоша. Ами аз бях едно нищо, сега станах двойно, не само на килограми, а и с Радио Витоша, защото ние стеснихме колектива и разширихме своите граници. Радио Витоша стана на 2 години, все още плачем, но можем и да се смеем. 7 януари е нашия рожден ден, т.е. утре. На добър час и на посвета и у нас, след като излъчи тези няколко секунди за нас, много ви благодарим. Честито! Националната академия за звукозаписно изкуство и наука на Съединените щати обяви номинациите за 37-то издание на престижните музикални награди Грами. Те ще бъдат връчени за произведения, издадени в периода между 1 октомври 93-та и 30 септември 94-та година. Победителите във всяка една от общо 88-те категории ще станат известни на официалната церемония по връчването на 1 март в Шрайн Аудиториум, Лос-Анджелис. 79-годишният ветеран Франк Синатра е номиниран за най-добър традиционен вокален изпълнител, заедно с още 4 известни певци – Уили Нелсън, Тони Беннет, Робърт Фалк и Барбара Стрейзън. Вещите новини на Българска национална телевизия идват с Пежо. София Франс Ауто. Официален вносител. Предстоят ни снежни събота и неделя. Дано ги изкарате приятно, приятна вечер, дами и господа. Снегът в Рила и на Витоша е от 20 до 50 см, а в Родопите и Пирин от 80 до 100. На Витоша добра е само зелената писта в района на Алеко. В Боровец и на Мальовица пистите са добри, с изключение на Ястребец 1, която е лоша за каране. В Пирин, на Чарлин Валок, Шидигарника и над Добринище пистите са добри, а в Родопите в Пампорово и на Мечичал над Чепелаве от Вишни.
Всички съоръжения работят нормално при съответните нормални метеорологически условия. Предвид бързо променящата се метеорологична обстановка и все още духащите силни ветрове по високите части на планините, следете бюлетините на Планинска спасителна служба. Утре времето ще се задържи облачно. В по-голямата част от страната ще превалява сняг. Вятърът от северо-исток ще се усили. Минимални температури между минус 7 и минус 2 градуса, максимални между минус 4 и 1 градус. В София минимална температура минус 5, максимална минус 2 градуса. Вие гледахте По света и у нас с подкрепата на взаимозастрахователно дружество БГ План.